Здравейте! От 15 години се занимавам с фризьорство и най-често задавания въпрос в моя салон от клиентите е как да се погрижат за косата си в домашни условия, за да изглежда така, сякаш току-що са излезнали от салон. Днес ще ви представим за пръв път на българския пазар нова марка, която е професионална за домашна употреба. Panorama Professional. Продуктите на марката се отличават със своята технология 12 ефекта в едно, разработена от комбинация от 8 масла. Масло от марула, лешник, кокосово масло, макадамия, конопено масло, арганово масло, масло от жожоба и чайно дърво. Тази грижа за косата успява да трансформира и най-увредената коса, превръщайки я в гладка, сияйна и покорна. Продуктите се отличават с аромат на пачули, жасмин, лимон и ванилия. Panorama Professional ви предлага 3 основни серии грижа за коса. Anti-Damage за предотвратяване на чупването и увреждането на косата. Bond Plex, разработен за увредена и третирана коса. Anti-Hair Loss, разработен за слаба и нездрава коса, склонна към косопад. В продуктите ще откриете също така антижълт шампуан и стилизиращи продукти, с които в домашни условия ще се погрижите професионално за косата си. За да положите правилните грижи за косата си е необходимо да направите правилния подбор на продуктите спрямо вашите нужди. Ако имате запитвания или затруднения при подбора коя е подходящата серия точно за вас, може да се обърнете към нас за консултация, като задавате своя въпрос на страницата Facebook, Instagram или официалния ни сайт. Помнете, умната жена винаги инвестира в косата си, защото знае, че тя е короната, която никога не сваля.